Следва изпълнение на Владка Бакърджиева. Заповядай, Владки. Размисъл. Не можеш да принудиш времето да спре. Ще има хитна пролет, ще грейне слънце, весела река ще потече. Знойно лято ръка гореща, на есента ще подаде. После пак студена зима и мраз отново земята ще скове. В този безкрайен кръговрат добре е, че ни има. Живота е толкова богат на болки и проблеми, но и на радости големи. Живота този благодат. Такъв е пътят ни, сложен и трънлив, а трябва, би могло, да намалим човешкото тегло, да мислим за ближния, дори когато спим, да даряваме любов и топлина, ако ли пък не, поне да помълчим. Да се учим непрестанно, да творим, всеки да се чувства поне мъничко човек. И нищо, че живота е кратък и не лек, и не достига поне век. Този бурен кръговрат живота прекрасен е, нали? Хей, човек, помисли!